Книга на пророк Осия, глава 1. Слово Господне, което биде към Осия, син Беериев, в дните на юдейските царе Озия, Йоатама, Ахаза, Езекия и в дните на израилския цар Яровоама, син Йоасов. Начало на Словото Господне към Осия. Рече Господ на Осия: иди вземи си жена блудница и деца от блудство, защото твърде много блудства тая земя, след като отстъпи от Господа. И отиде да взе Гомер, дъщеря на Дивлаима, и тя зачена и му роди син. И Господ му рече: наречи му името Израел, защото още малко ще се мине, и аз ще отмъстя за дома Иуев, за кръвта пролята в Израел, и ще прекратя царството на дома Израилев. В оне ден ще съкруша лъка Израилев в долина Израел. И зачена пак и роди дъщеря, и той му рече: наречи името Лорухама, сиреч непомилована, защото аз няма вече да помилувам дома Израилевта да му прощавам, а дома Юдин ще помилувам и ще ги спася чрез техния Господ Бог, ще ги спася не с лък, нито с меч, нито с война, нито с коне и конници. И като откърми непомилувана, тя зачена и роди син. И рече той: наречи му името Лоами, сиреч не мой народ, защото вие не сте мой народ, и аз няма да бъда ваш Бог. Но броят на синовете Израилеви ще бъде като морския пясък, който не може нито да се измери, нито да се изброи, и там, дето им говореха: вие сте не мой народ, ще им казват: вие сте синове на Бога живи. И ще се съберат синовете Юдини и синовете Израилеви наедно, и ще се поставят един гръбнатар, и ще излязат из земята на преселението, защото велики денят на Израиля. Глава 2. Казвайте на братята си: мой народ, и на сестрите си помилувана. Съдете се с майка си, съдете се, защото тя не е моя жена, и аз не съм и мъж. Нека тя да премахне блудството от лицето си и прелюбодействието от гърдите си, за да не я съблека доголо и да я изложа, както в деня на рождението й, да не я направя пустиня, да я не обърна в суха земя и да я не уморя с жажда. И децата й няма да помилувам, понеже те са деца от блудство, защото майка им блудства. Осрами се оная, която ги зачена, понеже казваше: ще тръгна подир любовниците си, които ми дават хляб и вода, вълна и лен, дървено масло и питиета. Затова ето, аз ще препреча пътя и стране, и ще заграде с ограда, и тя няма да намери пътеките си. Ще се впусне подир любовниците си, ала не ще ги намери, ще ги търси, ала няма да ги догони, и ще рече: ще отида и ще се върна при първия си мъж, защото тогава ми беше по-добре, нежели сега. А тя не знаеше, че аз и давах хляб, вино и дървено масло, и умножих и среброто и златото, от което направиха истукан на Ваала. Затова ще взема назад хляба си, на времето му и виното си, на времето му, и ще отнема вълната и лена си, с която се покрива голотата й. И сега ще открия срамотата й пред очите на любовниците й, и никой не ще я изтръгне от ръката ми. И ще прекъсна у нея всяка веселба, празниците й и новомесечията й, съботите й и всичките й тържества. И ще опустоша лозите й и смоковниците й, за които тя казва: това ми са подаръци, с които ме надариха моите любовници, и аз ще ги превърна на гори, и полските зверове ще ги изядат. И ще я накажа за дните, прекарани в служене на вааловци, когато тя им кадеше, и като се накичи с обици и огърлици, ходеше подир любовниците си, а ме не забрави, казва Господ. Поради това и аз ще я отвлека, ще я доведа в пустиня и ще й говоря по сърце. И ще й дам оттам лозята и долина Ахор за преддверие на надежда, и там тя ще пее, както в дните на младините си, и както в деня, когато излезе из египетската земя. И в оне ден, казва Господ, ти ще ми викаш: мъжо мой, и няма вече да ми викаш Ваали, сиреч господарю мой. И ще премахна имената на вааловци от устата й, и няма вече да се споменават имената им, и ще сключа в онова време зарад тях съюз с полските зверове, с птиците небесни и с влечугите по земята, и лък и меч и война ще изтребя от оная земя, и ще им дам да живеят в безопасност. И ще те сгодя за себе си вовеки, ще те сгодя за себе си в правда и съд, в благост и милосърдие. Ще те сгодя за себе си във верност, и ти ще познаеш Господа. И в оня ден аз ще чуя, казва Господ, ще чуя небето, и то ще чуе земята, и земята ще чуе хляба и виното и дървеното масло, а тие ще чуят Израел. И ще посея за себе си на земята, и ще помилувам,
непомилувана и ще каже на не мой народ, ти си мой народ, а той ще рече, ти си мой Бог. Глава 3. И каза ми Господ, иди още и полюби жена, обичана от мъж, но прелюбодейница, също тъй, както Господ люби синовете Израилеви, а те се обръщат към други богове и обичат грозданите им питки. И придобих си я за 15 сребърника, за хомер и полухомер ечемик и рекохи. Остани у мене много дни, не блудствай и не бивай с други, също и аз ще бъда за тебе, защото дълго време синовете Израилеви ще останат без цар, без княз и без жертви, без жертвеник, без ефот и терафим. След това ще се обърнат синовете Израилеви и ще потърсят Господа своя Бог и Давида своя цар и ще благоговеят пред Господа и пред благостта му в последните дни. Глава 4. Чуйте словото Господне, синове Израилеви, защото Господ има съд с жителите на тая земя, понеже няма нито истина, нито милосърдие, нито богопознание на земята. Клетва и измама, убийство, кражби и прелюбодейство твърде много се разпространиха и кръвнина върви след кръвнина. Затова ще се разплаче тая земя и ще изнемощеят всички, които живеят на нея, с полските зверове и небесните птици, дори и морските риби ще загинат. Но никой да не спори, никой да не изобличава други го, и твоят народ е като уния, които спорят със свещеника. Ти ще паднеш денем, с тебе и пророкът ще падне нощем, а аз ще погубя майка ти. Изтребен ще бъде моят народ, защото му знание не достига, понеже ти отхвърли знанието, а аз ще ти отхвърля от свещенодействие пред мене, и понеже ти забрави закона на твоя Бог, и аз ще забравя децата ти. Колкото повече те се умножават, толкова повече грешат против мене, славата им ще обърна в безславие. Те се хранят от греховете на моя народ, и към неговото беззаконие се стреми душата им, и каквото стане с народа, това ще стане и със свещеника, ще го накажа според пътищата му и ще му въздам според делата му. Ще ядат и няма да се наситят, ще блудстват и няма да се размножат, защото престанаха да служат на Господа. Блудство, вино и питиета завладяха сърцата им. Моят народ пита дървото си, и неговият жезъл му дава отговор, защото духът на блудството го е въвел в заблуда, и блудствайки отстъпиха от своя Бог. Повръх планини принасят жертви, и поридове кадят под дъб тополи и теревин, защото им е хубава сянката, затова дъщерите ви блудстват и снахите ви прелюбодействат. Аз ще оставя да наказвам дъщерите ви, кога блудстват, и снахите ви, кога прелюбодействат, защото вие сами сте откъм блудниците, и с любодейци принасяте жертви, а невежият народ гине. Ако ти, Израилю, блудстваш, поне Юда да не грешеше, и не отивайте в Галгал, и не възлизите на Бетавен, и не се кълнете, жив е Господ, защото като упоритате лица упорства Израил, затова Господ ще ги пасе ли сега като агнета на широко пазбище? Привързал се и към идолите, Ефрем, остави го. Отвратително е пиянството им, съвсем са се предали на блудство, князете им обичат, що е срамотно, ще ги обхване вятърът с крилата си и ще се засрамят от жертвите си. Глава 5. Чуйте това, свещеници, внимавайте, доме Израилев и приклони ухо, доме Царев, защото ще има съд за вас, понеже бяхте примка и масифа и изопната мрежа на Тавор. Дълбоко потънаха те в разпътство, но аз ще накажа всички тях. Ефрема аз познавам, и Израил не е скрит от мене, защото ти блудстваш, Ефреме, и Израил се оскверни. Делата им не ги оставят да се обърнат към своя Бог, защото духът на блудството е вътре в тях, и Господ те не познаха. И гордостта на Израиля е унизена в очите им, и Израил и Ефрем ще паднат, поради нечестието си ще падне и Юда с тях. Със своите овци и със воловите си ще тръгнат да търсят Господа и няма да го намерят. Той се оттегли от тях. Те изневериха Господу, защото родиха чужди деца. Сега новият месец ще ги погълне с имотите им. Затребете срок в Гива, страба в Рама. Провиквайте се в Бет Авен, след тебе, Вениамине. Ефрем ще стане пустиня в деня на наказанието. Аз възвестих това между колената Израилеви. Вождовете юдини станаха като уния, които преместят межди. Ще излея като вода върху тях моя гняв. Угнетен е Ефрем, поразен е чрез съд, защото пожела да върви против суетното, и ще бъде като молет за Ефрема и като червей за дома Юдин.
И видя Ефрем болестта си, и Юда раната си, и тръгна Ефрем за Асур, и прати при цар Иарева, но той не ще може да ви изцери, и няма да ви излекува от раната, защото аз съм като лъв за Ефрема, и като лъвче за дома Юдин. Аз ще разкъсам и ще замина, ще отнеса, и никой няма да спася. Ще тръгна, ще се върна в моето място, докле те не се признават за виновни и не потърсят лицето ми. Глава 6. Скръпта си те от ранно утро ще ме търсят и ще казват, да идем и да се върнем при Господа, защото Той ни нарани и Той ще ни изцели, порази и ще превържи раните ни, ще ни оживи в 2 дни, в 3-я ден ще ни издигне и ние ще живеем пред лицето му. И тъй нека познаем, нека се стремим да познаем Господа, като утре на зора е появата му, и Той ще дойде при нас като дъжд, като късен дъжд ще напои земята. Какво да ти сторя, Ефреме, какво да ти сторя, Юдо, благочестието ви е като утрена мъгла и като роса, която скоро изчезва. Затова аз ги поразявах чрез пророците и бие ги с думи на устата си, и съдът ми е като изгряваща светлина. Защото аз искам милост, а не жертва, и богопознание повече, нежели всесъжения. И те като Адама нарушиха завета и така ми изневериха. Галаат е град на нечестивци, опръскан с кръв. Както разбойници причакват човека, та избирщи на свещеници, убиват по пътя за Сихем и вършат мръсотии. В дома на Израиля аз виждам ужасно нещо. Там Ефрем блудства, оскверни се Израил. И за тебе, Юдо, е назначена жътва, когато върна от плен моя народ. Глава 7. Докато ликувах Израиля, откри се неправдата за Ефрема и злодейството на Самария, защото те лъжат, и крадец се вмъква, и разбойник граби по улици. Не помислете в сърце си, че аз помня всичките им злодейства, сега ги обикалят делата им, те са пред лицето ми. Със злодейството си веселят царя и сложите си князете, те всички горят от прелюбодейство, като пещ, опален от хлебаря, който престава да е подклажда, щом замесите стото и то възкисне. Дените на нашия цар, казват князете, разпарени до болест от вино, а той протяга ръка към куштунците, защото с коварството си те правят сърцето си подобно на пещ, хлебарят им спи цяла нощ, а заран тя гори като пламтящ огън. Те всички са разпарени като пещ и поглъщат съдиите си, всичките им царе падат и никой от тях не вика към мене. Ефрем се смеси с народите, Ефрем стана като питане обърната, чуждите поглъщаха силата му и той не забеляза, седина го покри, а той не знае. И гордостта на Израил е унизена в очите им, и при все това те се не обърнаха към Господа своя Бог и го не потърсиха. И Ефрем стана като глупав гълъб, без сърце. Призовават египтяни, отиват в Асирия. Кога отидат, аз ще хвърля върху тях мрежата си, като птици небесни ще ги сваля, ще ги накажа, както бе казано в тяхното събрание. Горко им, задето отстъпиха от мене, гибел тям, задето се отметнаха от мене, аз ги спасявах, а те говориха лъжа против мене, и не викаха към мене от сърце, когато пискаха по леглата си. Събират се заради хляб и вино, а от мене отстъпват. Аз ги вразумявах и укрепах мишците им, а те замисляха зло против мене. Те се обръщаха, но не към Всевишния, станаха като неверен лък. Ще паднат от меч князете им заради дързостта на езика си. Това ще бъде гавра на тях, земята египетска. Глава 8. Турни тръбата на уста си. Неприятелят като орел ще налетя върху дома Господен. Задето те нарушиха завета ми и пристъпиха закона ми. Към мене ще викат, Боже мой, ние те познахме, ние сме Израил. Отхвърли, Израил, доброто, враг ще го преследва. Поставяха си сами царе без мене, туриха си князе, но без мое знание. От среброто си и златото си направиха идоли, оттам е гибелта. Оставите телеца ти, Самарио, разпали се гневът ми против тях. До кога не ще могат си очисти? Защото и той е дело на Израиля. Художник го е направил, и затова той не е Бог. На късове ще стане самарийският телец. Понеже те сееха вятър, буре ще поженат, жито на корен той не ще има, зърното няма да даде брашно, пък ако и даде, чужди ще го погълнат.
Погълнат е Израил, сега те ще бъдат между народите като негоден съсъд. Те отидоха при Асур като див осел, който се скита самотен. Ефрем придобиваше разположение към себе си чрез подаръци. А ако и да пращаха дарове на народите, аз скоро ще ги събера и те ще почнат да страдат от времето на царя, на князете, защото Ефрем насъзида много жертвеници за грях. За грях ми послужиха тия жертвеници. Аз му написах важните мои закони, но той ги счете за чужди. Жертвените приноси към мене, те принасят месо и го ядат. Господу те са неугодни. Сега той ще си спомни тяхното нечестие и ще ги накаже за греховете им. Те ще се върнат в Египет. Забрави Израил създателя си и съзида капища, а Юда насъгради много укрепени градове, но аз ще пратя огън върху градовете му и той ще погълне дворците му. Глава 9. Не се радвай, Израилю, до възторг, както другите народи, защото ти блудстваш, след като отстъпи от твоя Бог. Обичаш блудодейни дарове по всички гумна. Гумно и лин няма да ги хранят, и надеждата на лозов сок ще ги излъже. Няма да живеят те на земята Господня. Ефрем ще се върне в Египет, а в Асирия ще ядат нечисто. Няма да правят възлияния Господу от вино, и неугодни ще му бъдат жертвите им. Те ще бъдат за тях като хляб за жалейка. Всички, които го ядат, ще се осквернят, защото техният хляб е за душите им, а в дома Господен той няма да влезе. Какво ще правите в деня на тържеството и в деня на празника Господен? Защото ето, те ще си отидат поради опустошението. Египет ще ги събере, Мемфис ще ги погребе, сребърните им драгоценности, куприващи за глуши, будил ще има в шатрите им. Дойдоха дни на посещение, дойдоха дни за отплата, нека узнае Израил, че глупав е предсказвачът, безумен е оне, който се издава за вдъхновен, поради многото си беззаконие и голямата враждебност. Ефрем е страш до моя Бог, пророкът е мрежа за птицеловци, по всичките му пътища, съблазън има в дома на неговия Бог. Дълбоко паднаха те, развратиха се, както в дните на Гиева, той ще си спомни тяхното нечестие, ще ги накаже за греховете им. Като грозде в пустиня аз намерих Израиля. Като пръв плод на смоковница, в първото и време видях аз бащите ви, но те отидоха при Ваал в Егора и се предадоха на срамоти, и сами станаха мръсни, като уния, които бяха обикнали. От ефремовци, като птица, ще отлети славата на детеродието, ни раждане, ни бременност, нито зачеване ще има. А макар и да са възпитали децата си, ще ги отнема, защото горко им, когато се отдръпна от тях. Ефрем, както го видях аз, до Тир, е насаден на хубава местност, обаче Ефрем ще изведе децата си при убиец. Дай им, Господи! Какво ще им дадеш? Дай им отрова, която да не ражда, и сухи ненки. Всичкото им зло е в Галгал. Там ги аз намразих за лошите им дела. Ще ги изгоня от моя дом. Няма вече да ги обичам. Всичките им князе са отстъпници. Поразен е Ефрем. И съхна коренът им, няма да принасят плод, ако пък и раждат, аз ще умъртвя желание плод на отробата им. Ще ги отхвърли моят Бог, защото те го не послушаха и ще бъдат скитници между народите. Глава 10. Израил е клонеста лоза, умножава плода си, колкото повече той има плод, толкова повече умножава жертвениците, колкото по-добра е земята му, толкова повече те украсяват кумирите. Раздели се сърцето им, за това и ще бъдат наказани. Той ще разруши техните жертвеници, ще разбие кумирите им. Сега те казват, нямаме цар, понеже се не побояхме от Господа, а царят какво ще ни стори той? Говорят празни думи, кълнат се лъжливо, сключват съюзи, за това ще се явя съд над тях, като отровна трева по браздите на нива. За телеца на Бетавен ще затреперят жителите на Самария. Ще се разплаче за него народът му, и жреците му, които се радваха за него, ще плачат за слабата му, защото тя ще побегне от него. И сам той ще бъде занесен в Асирия, в дар на цар Ярева. Посрамен ще бъде Ефрем, и ще се посрами Израил от своя заговор. Ще изчезне и Самария, царят и като пяна върху водна повърхност, и ще бъдат изтребени оброчищата на Авен,
Грехът на Израиля страни и будили ще обраснат жертвениците им и ще кажат на планините, покрийте ни и на хълмовете, паднете върху ни. Повече отколкото в дните на Гива си грешил Израилю, там те устояха, войната в Гаваон против синовете на нечестието ги не постигна. По мое желание ще ги накаже, ще се съберат против тях народите и те ще бъдат свързани за двойното им престъпление. Ефрем е обучена телица, навикнала да вършее, и аз сам ще туре хомота на тлъстата му шия. Ефрема ще яздат, Юда ще оре, Яков ще брани. Сейте си в правда и ще поженете милост. Разоравяйте си целина, защото време е да потърсите Господа, та той, кога дойде да ви одъжди с правда. Отгледвахте нечестие, женете беззаконие, ядете плода на лъжата, защото ти се надяваше на своя път, на многото си ратници. И ще се появи смут в твоя народ, и всички твои твърдени ще бъдат разрушени, както Салман разруши Бет Арбел, дене на битката, майка биде убита с децата. Ето какво ще ви стори Ветил заради крайното ви нечестие. Глава 11. Призори ще загине царят Израилев. Когато Израил беше млад, аз го обичах и от Египет извиках сина си. Викаха ги, а те отбягваха от лицето им, принасяха жертва на вааловци и кадяха на изтукани. Аз сам учех Ефрема да ходи, носих го на ръцете си, а те не съзнаваха, че ги лекувам. Влечах ги с човешки връзки, с връзки на любов. Аз бях за тях като такъв, който сваля хомото от челюстите им и кротко им храна подлагах. Няма да се върне той в Египет, но Асур, той ще му бъде цар, защото те не поискаха да се обърнат към мене. И ще падне меч върху града му, ще унищожи неговите защитници и ще ги погълне за техните замисли. Народът ми упорства в отцепването си от мене и макар да го призовават към възвишено, той се не издига единодушно. Как ще постъпя с тебе, Ефреме? Как ще те предам Израилю? Ще постъпя ли с тебе като Садама? Ще ти сторя ли каквото и на Себоим? Превърна се в мене сърцето ми, разпали се всичката ми жалост. Няма да постъпя според яростта на гнева си, няма да изтребя Ефрема, защото аз съм Бог, а не човек. Сред тебе е светият, аз няма да вляза в града. Подир Господа, те ще тръгнат, като лъв той ще издаде гласа си, ще издаде гласа си и ще побързат към него синовете от запад. Ще полетят от Египет като птици и от земята асирийска като гълъби, и ще ги поселя в домовете им, казва Господ. Окръжил ме Ефрем с лъжа и думът Израилев с лукавство. Юда се държеше още у Бога и верен беше със светиите. Глава 12. Ефрем пасе вятър и тича подир източния вятър, всеки ден умножава лъжа и разорение, сключва те съюз с Асур и в Египет се отпраща дървено масло. Но и с Юда Господ има съд, и той ще споходи Якова по пътищата му и ще му въздаде по делата му. Още в майчината си отрова той изпъваше брат си, а като порасна, бори се с Бога. Той се бори с ангела и наделя, плака и го моли. Във Ветил той не намери и там говори с нас. А Господ е Бог Саваот, Йехова е името му. Обърни се и ти към своя Бог, спазвай милост и съд и уповавай се всякога на твоя Бог. Ханаанец, с неверни капони в ръка, обича да унеправдава. Ефрем казва, обаче аз разбогатях, натрупах си имоти, макар че във всичките ми трудове няма да намерят нищо незаконно, което да бъде грях. Пак аз, Господ, Бог твой, от самата земя египетска, пак ще те поселя в сенници, както в дните на празника. Аз говорих чрез пророците и умножавах виденията, и чрез пророците употребявах притчи. Ако Галаад стана Авен, той и те станаха суетни, в Галгал колеха за жертва телци, и жертвениците им стояха като купища камъни по бразди на нива. Избяга Яков на нивите сирийски и служи Израил за жена и за жена овци пази. Чрез пророк изведе Господ Израиля из Египет и чрез пророк го той пази. Силно разсърди Ефрем Господа. И затова кръвта му Господ ще остави върху него и поруганието му ще обърне върху него. Глава 13.
Когато Ефрем говореше, всички трепереха. Той беше висок в Израиля, но провини се чрез Ваала и загина. И сега притуриха към греха, направиха си изляни и стукани от среброто си, според както разбираха, изцяло работа на художници, и казват на людите, които принасят жертва, целувайте телци. Поради това те ще бъдат като утрина мъгла, като роса, която скоро изчезва, като мекина, отвявана от гумното, като дим от комин. Но аз съм Господ Бог твой от земята египетска, и ти не трябва да познаваш други Бог освен мене, и няма спасител освен мене. Аз те признах в пустинята, в жадната земя. Имайки паша, те бяха сити, а когато се насищаха, възгордяваше се сърцето им и поради това ме забравиха. И аз ще бъда за тях като лъвче ще причаквам на пътя. Ще нападам върху тях като мечка, на която малките са ограбени, ще раздирам булото на сърцата им и ще ги изядам там като лавица, полски зверове ще ги разкъсват. Ти погуби себе си, Израилю, защото само в мене е твоята опора. Де е царят ти сега? Нека той те спаси във всички твои градове. Де са твоите съдии, за които казваше, дай ни цар и началници? И аз ти дадох цар, в гнева си, и го отнех в негодуванието си. Вързано е във възел беззаконието на Ефрема, запазен е грехът му. Мъки родилни ще ги постигнат, той си неразумен, и инак не би стоял дълго в положението си на раждащо се дете. От властта на ада ще ги изкупя, от смърт ще ги избавя. Де ти е смърт е жилото, де ти е аде победата, разкаяние за това не ще имам. Ако и да е плодовит Ефрем между братята, но ще дойде източен вятър, ще се дигне вятърът Господен от пустинята и ще пресъхне кладенецът му, ще пресекне изворът му, той ще ограби съкровищницата с всички драгоценни съдове. Глава 14. Опустошена ще бъде Самария, защото въстана срещу своя Бог. От меч ще паднат те, младенците им ще бъдат о камък разбити, а непразните им жени ще бъдат разсечени. Обърни се, Израилю, към Господа твоя Бог, защото ти падна поради нечестието си. Вземете със себе си молитвени думи и се обърнете към Господа, речете му, отнеми всяко беззаконие и приеми ни за добро, и ние ще принесем жертва от устата си. Асур няма вече да ни спасява, няма да се качваме на кон, и няма вече да казваме към изделието на нашите ръце, о, богове наши, защото от тебе имаме усърдие към сираци. Ще излекувам отмятането им, ще ги обикна по благоволение, защото гневът ми се отвърна от тях. Аз ще бъда роса за Израиля, той ще цъфне като крин и ще разпусне корените си като ливан. Ще се разширят клоните му и хубостта му ще бъде като на маслина и благоуханието от него като от ливан. Ще се върнат уния, които седяха под сянката му, ще имат жито в изобилие и ще цъфнат като лоза, ще бъдат славни като вино ливанско. Каква работа имам още с идолите, ще рече Ефрем? Аз ще го чуя и милостиво ще погледна на него. Аз ще бъда като зелен кипарис. От мене ще ти бъдат плодовете. Кой е мъдър, за да разбере това? Кой е разумен, за да познае това, защото прави са пътищата Господни, и праведници ходят по тях, а беззаконниците ще паднат на тях.